ателиетата за книжки, които Сдружение Знание организира с родители и с деца, са от една страна да формираме общност от родители, които да се събират регулярно, да споделят и да формират общност. От друга страна да подобрим техните умения по български език, както лексика, граматика, така и правописа. В процеса на правене на книжки те правят именно това. Освен това, те говорят и за своята идентичност, за формирането на идентичността и мислят и за това как книгите и главните герои в книгите се отразяват на техните деца. Тъй като формирането на предразсъдъци и стереотипи започва на 5-6 годишна възраст, именно тогава, когато на децата четем книжки и четем книжки с главен герой, който е много различен от тях самите. Това как се чувства в момента. Може да станете тук, да разгледате картите. Която карта най-може? Ти коя си спреш? Добре. В началото на всяка сесия с родители организираме дейност, която е за разчупване на ледовете, така наречения айсбрейкър. Може да бъде чрез ползване на метафорична карта, чрез някакво раздвижване, асоциация. Идеята е участниците да се опознаят, да се почувстват по-добре, да се почувстват като група, по-свободни да споделят, но също така и водещия на сесията да усети динамиката на групата, да усети как се чувства всеки от участниците, за да продължи по-нататък по-лесно дейностите с група. Ако някой нещо не ми направи. Пригръдката. Чувстваш, че някой трябва да пригърнеш сега. Добре. Благодаря. Казвам се Енрике и се чувствам смирен, спокоен и се доверявам на Господ. Иванка, избрах тази карта. Да, и днес си купих розмарин от пазара, ще си го съда. Обичам да съда китки цветя. Това е още един живот в дома ни и като цяло. След айсбрейкъра, който сме направили с участниците, следващата ни дейност е въвеждаща дискусия. Питаме участниците за тяхна любима книжка, любим герой, за какво са обичали да четат, когато са били малки. Идеята на това е да сравним любимия герой с нас самите, защото главен герой в нашата книжка ще бъдат родителите в ателието. След което те трябва да запишат историята и това е времето, в което ние им помагаме с думи, които са непознати за изписване, с това в какво време ще опишат историята, има ли действия, които се случват по едно и също време, съответно да използваме съответното граматично време. Кой ще бъде главният герой? Той ще разказваме от първо лице единствено число или ще разказваме за някой в трето лице. И всички тези важни за нас дейности, свързани с граматиката и с правописа на български език. В това време децата мислят за илюстрациите на книжката. Те рисуват частите от историята, които родителят им е разказал. След това, заедно дете и родител обсъждат така наречения сториборд. Как ще разположат, тъй като, за съжаление, на българския книжен пазар липсват книги с главен герой, представител на маргинализирана общност. А това е особено важно за формирането на идентичността, както за децата, така и за родителите. Така че по този начин ние успяваме да запълним една празнина на пазара на книги, която е свързана с книжка с главен герой, представител на маргинализирана общност. Вътре, това са дейности, които са в миналото и които се извършват по едно и също време, така че времето е използвано много добре. Супер. Когато бях на 9 години, живеех при Леля и тя в събота вечер винаги готвеше сладкиш за неделя в кухня. По това време аз съм спала вече и в един момент ставала сам да пия вода. Взела съм една цедка и в нея съм се сипала в вода и съм я изпила.
Всъщност аз съм направила това в съня си и въобще не съм пила вода. Тя ми го е разказала това на следващия ден. Goodbye! Voilà, toujours